България започва есента. В Кипър още слънце, още възможности за плаж. Пристанището на Лимасол, входната врата по море на Кипър. Предаването ни започва от тук. Малко необичайно, защото започва сутринта. Малко необичайно, защото започва от кораб. И още по-необичайно, защото сме излезли от студиото. Заедно с оператора Пенчо Чернев ще се разходим из този остров и с острова на Афродита. Ще поговорим с хората, ще поговорим за историята, за това, което вековете са оставили, за нашествениците и за днешната съдба. За съдбата, която е разделила с разделителна линия и стена острова. Ябълката на раздора го наричат в Европа. Да, Европейския съюз настоява за обединяване на Кипър. Турция твърди, че това е свързано с нейната сигурност и няма да направи компромиса. Ще видим през следващите години как ще се развие и ще стане ли Турция член на Европейския съюз. Тук хората обаче говорят за разбирателство и за желание да живеят в етнически мир. За всичко това в следващия час, заедно с оператора Пенчо Чернев, ще ви покажем тази интересна страна, всъщност и близка до България. Защо? Ще разберете в следващите минути. До Кипър се достига по море и въздух. По море до Лимасол, по въздух до Ларнака. А Европа е получила от древния Кипър поне две неща. Култа към Афродита и латинското название на метала мед. Между тези две неща само привидно няма нищо общо. Ако погледнете картата на източното Средиземноморие, остров Кипър е най-удобното място за среща и взаимно оплождане на източните и егейските култури. В процеса на това оплождане се ражда и самият символ на плодовитостта – богинята Афродита. Въплъщение в елински облик на месопотамската Ищара. Всъщност Кипър е пресечна точка на три цивилизации и на три континента. Многовековната история на острова дава удивително културно наследство. Затова ЮНЕСКО е включила днес 9 византийски църкви, град Пафос, Пелепафос и неолитното селище Херакития, които са в списъка на световното културно наследство. Ако погледнем обаче в началото на второто хилядолетие преди новата ера, гърци и ахейци основават градове полиси по подобие на Микена, а те донасят и гръцката религия, нрави и обичаи. Полисът след това е унищожен от римското нашествие. В древността Кипър е известен със своите гори и рудници. Те предизвиквали ожесточени спорове между Асирия и Египет, Персия, които в определени исторически моменти владеят острова. След това Александър Велики изгонва персите от Кипър, но по-късно го отстъпва на египтяните, а от 58 година той е вече част от Римската империя. След разпадането на империята, Кипър е бил византийски и от тогава принадлежи към гръцкия православен свят. По време на кръстоносните походи на Ричард Лъвското сърце, той завладява острова и го подарява на римския орден на тамплиерите, а те от своя страна го преотстъпват на французите, които създават феодално кралство за периода от 1192 година до 1489 година. Последната кралица по принуда го дава на Венецианската република до падането на Кипър под турско робство през 1571 година. И така 3 века Османската империя владее острова, след това го продава на англичаните, които управляват чак до 1960 година, годината на провъзгласяване на Кипърската република. Новата история на Кипър е тъжна история, защото през 1974 година Турция окупира северната част на острова, което е 37% от територията му, не без съдействието и покровителството на великите сили и главно на англичаните по формулата разделяй и владей. И от тогава Кипър е разделен.
тази колониална система, британската, опитва да създаде кипърска самоличност, но това не дава плод. Гръцките кипърци все по-открити обявяват своето привързаност към Гърция. Когато военната хунта прави преврат в Кипър през 1974 година, това е повод турската армия, 50-хилядна, да навлезе и да окупира 37% от северната част на острова. Този факт забавя, но не осуетява развитието на връзките между Кипър и Европа. От миналата година Кипърската република е една от новите страни, членки на Европа. Въпреки че присъствието на англичаните, военните бази, точно по формулата разделяй и владей, и днес пораждат доста противоречиви отношения от местното население. Защото да искаш разрешение да си построиш къща, да има друга държава суверенно право върху въздуха, върху водата, върху земята, всъщност предоставя правото да се разпорежда и в политически план. По този остров някога са крачили Христовите апостоли. В продължение на дълги векове блясъкът на християнската империя, Византия, е обгръщал и Кипър. Затова съществуват преисторически поселения, антични гръцки храмове, театри, мозайки от римска епоха, от раннохристиянски базилики, византийски църкви и манастири, крепости на кръстоносците, готически църкви. В селата се е хранил живият и стар начин на живот, обичаи и традиции. В Кипър могат да се видят баби и внучки да бродират редом една до друга. В живописни селца гранчари да правят прекрасни антропоморфни фигурки, за да украсят глиняници и съдове. Това са правили тяхните събратя по изкуство в древен Кипър. Сега Кипър е съвременна държава. Държава с брутен вътрешен продукт повече от 20 000 долара на глава от населението, една от богатите членки на Европейския съюз. Може би за това кипърци споделят, че първата година на членството сякаш връща малко страната назад. От фондовете не постъпва нищо, а редица дребни производители, редица традиционни култури, казаха за кипърските картофи, най-добрите картофи в Европа, просто загиват, не издържат на западноевропейската конкуренция. Когато територията на една страна, почти 40%, се намира под окупация в продължение на повече от 30 години и страната постоянно е заплашвана с агресия,